Между другото, във връзка с литературата, не чак толкова назад във времето, но Захари Стоянов в записките Мгм. Българските въстания отбелязва огромната роля на театъра Мгм. в онзи театър, който Да. ние сме чели Многострадална Геновева, нали, главата на Вазов, по дигото и сме се смели на наивната реакция на зрителите. Не плачи, баби, булката е жива. Да. Но че всъщност всичко това той го прави с цел. Захари Стоянов отбелязва, че голяма част от дейците на революционното движение идват, слизат от сцената, реално любителска. Защо? Защото те виждат в тези пиеси как доброто побеждава злото, как даже в пиеси като също достатъчно наивната изгубена Станка, как реални българи примерно побеждават, както пише той, истински турци и татари. Тоест те създават една и изкуството по принцип неговата роля е да създаде една, що се отнася до пропагандата, една паралелна вселена, един паралелен свят, който човек да може лесно да си визуализира и оттам нататък да го пренесе в настоящето, нали? Всъщност, което е финала, нали, в представлението на Вазов, нали, когато и актьори, и публика запяват къде си граните любов народна, т.е. тази граница рухва. Да, четвъртата стена даже може да кажем, както се използва в киното. Но не е само у нас, примерно, говорейки за това. Тоест, по същия начин можем да посочим, кажем, през 19 век един Верди или един Вагнер, примерно. Тоест, създава се една митология, особено за Вагнер, е класически просто пример, създава се една митология, около която, нали, едно практически една измислена история, но около която се формира настоящето. И даже до някаква степен и бъдещето, защото после тези хора могат да усвоили вече, могат даже да препредават на поколенията си. Разбира се, знаем Вагнер все пак любимия композитор, на кого е бил. Тоест, но и че сега не казвам в това отношение, нали, че Вагнер е протонацист или нещо друго, нали?